Дами и господа, добър ден и от мен. Започваме с състава на домакините, обаче където на вратата е капитанът Георги Петков. Отясно наляво в защитата ще действат с номер 20 Радослав Димитров, Кире Ристевски с номер 4 и Димитър Пиргов, който се завръща след като изтърпя наказанието си за червения картон в двубоя с Левски. В ляво дебют ще направи словенецът Тадей Апатич, двойка опорни полузащитници Олег Шелаев и Янко Сандански. В дясно най-вероятно ще действа Галин Иванов, който ще сменя местата си с лявото крило, което също се завръща в състава на Славия. Фернандо да Силва, Чавдар Янко пък ще е човекът, който ще действа зад нападателя Радослав Василев. Мартин ви спомена за промените в състава на Александър Станков, където на вратата е Кирил Акалски, от дясно наляво в защитата Костадин Марков, Александър Кунчев, Тихомир Трифонов и Диего Ферарезо. Двойка опорни полузащитници направилият много силен двубой в последния кръг, Хамет Намуши и Георги Куруджиев. Дясно крило Йордан Тодоров, в ляво Крис Гадим, който по принцип сме свикнали да наблюдаваме от дясно на нападението на Локомотив Пловдив Тижани. Белич ще действа зад голмайсторът на пловдивското Локо Мартин Камбуров. Главен арбитър на среща е Никола Попов, а сега минута мълчание в памет на починалия наскоро треньор Мирослав Миронов. Да, след малко ще има минута мълчание в памет на Миро Миронов. На 50 години ни напусна големият бивш футболист на Славия, бивш наставник на този отбор на Монтана, на Светкавица, изобщо човек, който записи името си в историята на българския футбол. За съжаление, доста големи имена ни напуснаха в последно време, но пък такъв е живота. Време е за жребия между двата състава. Печели жреца. Значи оставате така, топката е бяла, момчета, заповядайте за една снимка да направим. Виждам, че между приятелска атмосфера преди началото на този двубой в последния кръг. Локомотив Пловдив преди няколко дни в понеделник завърши наравно 1-1 с Черноморец и стръгнаха буквално точката в последната минута на този матч футболистите на Александър Станков. Славия пък загуби тежко с 0-3 при гостуването си на стадион Българска армия срещу ЦСКА, въпреки че се представи на ниво, но през първата половина на този двубой. А ето е и минутата мълчание в памет на Мирослав Миронов. Всичко вече е готово, за да чуваме и първия съдийски сигнал на Никола Попов. Първият асистент е Мартин Ангелов от София, втори асистент Николай Кънчев също от София, четвърти съдия Николай Ангелов от Самоков, а допълнителните асистент съди зад двете врати са съответно Калин Людмилов и Драган Стойков. Доста голям брой чуждестранни менеджери на стадион Славия. Тук е забелязани бяха и доста други футболни хора, както и треньорът на Локомотив София Стефан Генов също ще наблюдава този двубой. Със сигурност, за да изучава играта на Славия, защото двата отбора ще играят един срещу друг в мачовете си от втората седмица. Целите пред Локомотив Пловдив пък са доста по-високи след доброто представяне на тима през първия полусезон. Освен всичко друго, Иване, Стефан Генов, бивш треньор на Локомотив Пловдив, така че има какво да види на стадион Славия. Днес са много промени в състава на Локомотив Пловдив, загаднах ви за това. Асен Георгиев, Спас Делев, Йордан Господинов и Аласан Диае са четиримата, които няма да видим в сравнение с матча срещу Черноморец Бургас преди няколко дни в Любимец.
Този двубой се игра заради наказанието на Локомотив Пловдив в Любимец. И може да се каже, че локомотивци не се представиха на нужното ниво. Имаха до голяма степен и късмет, но пък срещнаха страхотна съпротива от Черноморец. Едва ли по-малка ще има сега от Славия. Безспорно, една много интересна седмица за Локомотив Пловдив, говорейки от чисто административно отношение. Атанас Узунов, който дълги години беше в клуба, беше уволнен и обвинен в политически игри. За момента без административен директор в Локомотив Пловдив. Милен Радуканов пък на вашите екрани, треньора на Славия, изкара добра подготовка в Турция. Центриране на Чабдарянко в наказателното поле. Топката стига до Олег Шалаев, който връща назад към своя съотборник. Подаването е към Радослав Василев, но защитниците на Локомотив Пловдив действат уверено и възможност за контратака. Подаване на дясно. Тижени Белаид и Мартин Камбуров в предни позиции. Не успя Камбуров да стигне до топката след добрата намеса на Кире Ристевски. А гостите са играли непозволено, защото се чу съдийския сигнал на Никола Попов. Възможност сега за Славия. Подаването е към Радослав Димитров. Успява той с крайни усилия да стигне до топката. Тя е в наказателното поле. Възможност за Олег Шалаев, който обаче много бавно обработи тази топка и не успя да овладее по най-добрия начин. В последствие опорният полузащитник от състава на домакините играе непозволено в близост до наказателното поле на Славия, но поне в първите две минути се вижда, че Славия започва по-добре двубоя и ще търси ранно попадение. Нужни са точки за тима на Милен Радуканов. Не е много далеч от тима на Славия, отбора на Черноморец. Черноморец, който след края на този двубой ще можете да наблюдавате срещу БРО Стара Загора. Матчът ще се играе в Бургас. Та поне на този етап 6 точки. Не си кой знае каква разлика между двата отбора. Имайки предвид, че ще играят и помежду си в втората седмица. Славия продължава да настоява в дясната зона, където е Галин Иванов. Свикнали сме точно там с Галин Иванов и Радослав Димитров да се провеждат и повечето нападения на белите. Но от кръка на Диего Ферарезо излезе тази топка в ъглов удар. И двата отбора се славят като много добри при изпълнението на статични положения. Камерата следеше преди малко Кире Ристевски. Успя да реализира гол във вратата на Левски. И изобщо едно от добрите попадения в селекцията на Славия се оказва македонеца. Топката изпратена в наказателното поле. След това много труден удар с завъртане на убедителен на Кирил Акалски, но хубава работа свърши Диего Ферарезо. Все пак ще има нов ъгъл удар и отново в дясно по нападението на Славия. Изключително трудно изпълнение и безспорно Кирил Лакалски не беше достатъчно концентриран в тази ситуация. Чавдар Янков пък отново е зад топката при изпълнението на главия удар. Кирил Лакалски, човек, който изкара известно време и на стадион Георгия Спарухов към близката града беше отправено това подаване, но успя първи с топката да играе футболист на гостите. Продължават белите обаче да притесняват съперника си. Но последен с топката игра Галин Иванов и играта ще бъде подновена от стража на Локомотив Пловдив. Петия срещу десетия в класирането. 26-тия кръг в А-група е последен от редовния сезон на първенството. Както знаете, от другата седмица отборите се разделят на две седмици. Като съм убеден, че ни очакват много интересни двубои, защото нивото се дигна доста сериозно. А след само 7 дни, както и Мартин ви спомена, ще видим отново двете най-големи дербита на българския футбол. Вечното дерби между Левски и ЦСКА и пловдивското такова между отборите на Локомотив и Ботев. Не пропускайте и тази вечер пряко в ефира на TV7 точно в 19 часа и 30 минути. Моментът, в който ще разберем кой ще е отборът, който ще спечели редовния сезон в А-група, Литекс или Лудогорец, със сигурност ще има какво да покажат и да се докажат пред футболните фенове в България. Хубаво е, че интригата се запазва до последния кръг, макар и само на редовния сезон, но спомняме си, последните два сезона титлата бе решена в последните два кръга, последните кръгове, така че
от към интрига българският футбол изобщо не е лишен, а трябва да признаем и, че качеството лека по лека започва да се вдига. Видяхме какви селекции направиха повечето отбори и то през зимния период, който би трябвало да е по-слаб от към привличане на нови футболисти. Локомотив Пловдив също направи някои покупки. Хамет Намуши е един от тези, които се поморави срещу Черноморец. Вкара изравнителното попадение днес отново е в титулярния състав на Александър Станков. Редом до Намуши наблюдаваме Короджиев, който пък е юноша на Левски. И това е един от редките случаи, в които попада сред титулярите на Александър Станков. Едно от новите попълнения на Локомотив Пловдив през сезона, не през зимната пауза, Тижинини Белаите зад топката, центрира в наказателното поле. Успява да играе футболист в синя с топката, отправен е и удар, но играчите на Александър Станков спечелиха ъглов удар. Александър Тунчев беше човекът, който игра с топката и след рикошет в футболиста с бяла фанелка, тя напусна очертанията на терена. Като каза Александър Тунчев, това е матч номер 200 за него в А група. Един юбилей за капитана на Локомотив Пловдив. Така че има защо да е амбициран да го отпразнува с гол. Не особено добро центриране. Нямаше кой да играе с тази топка и контратака за Славия. Галин Иванов е трудно ще стигне до пасът от страна на Чавдар Янков. Короджиев. Връща към Хамет Намуши, много подвижен. Между другото, футболист преминал през гранд като Glasgow Rangers. Вижда се, че има с какво да бъде полезен на Локомотив Пловдив. Имаха нужда точно от подобен тип футболист в средата на терена, пловдивчани. Пробваха се различни гръцки футболисти, като Казнаферис и Лядис, но на този етап все още го няма лидера в средата на терена. За Локомотив равностойни минути, поне до този момент, без чисти голови положения, постепенно Локомотив опитва да задържи топката. Короджиев в ляво е ФРРС, решава да играе с Крис Гади. Той между трима, отнета му е топката. Радослав Димитров решава да пресира и Мартин Камбуров, след което Георги Петков слага край на този опит на Локомотив да направи нападение. Сега засада няма, но пък и пасът е твърде дълъг за Галин Иванов. Вижда се разочарованието по лицето на Чавдар Янков след недостатъчно добре изиграната ситуация. 8 минути вече минаха на стадион Славия в столичния квартал Овче Купел. Резултатът между отборите на Славия и Локомотив Пловдив е 0-0. Ферарсо с добро подаване напред. Футболист на домакините обаче успя да играе с топката. Междувременно Короджиев игра непозволено срещу Галин Иванов и нарушение в центъра на терена. Успя за момент Короджиев да отнеме топката. Галин Иванов също обаче е фаулиран. И ще има ново нарушение за домакините в доста по-изгодна ситуация. Привиква при себе си Никола Попов. Галин Иванов. Имаше претенции Диего Ферарсо, че удара с лакът от Галин Иванов. Имаше наистина удар, но дали беше с умисъл? Според Никола Попов е нямало такава в действията на Галин Иванов. Двамата, между другото, бивши футболисти с Ферарсо на Литекс. Любопитен сблъсък. Дясната зона на нападението на Славия. Янко Сандански стартира отново Галин Иванов. Решава обаче да върне още по-назад, където е македонският централен защитник Ристевски Шалаев. Чи си почерка на Миле Радуканов. Опитват с повече подавания, с движение в
предни позиции, да изнасят топката славистите. Така действаха и на стадион Българска армия. Получаваше им се в интерес на истината до първия гол на Немане Мелисавлевич. След това рухнаха и след изгонването на Цветомир Панов, но пък от тежък старт на 2014 година с мачове срещу Левски и ЦСКА, и то при гостуване. Топката е в притежание на гостите, като Диего Ферарезо ще е човекът, който подновява играта след странично хвърляне. Опита се технично да продължи към своя съотборник, не му се получи. И домакините отново спечелиха владение. Прави впечатление в първите минути на този двубой, че повечето атаки на Славия минават изцяло през дясната зона. Лично на мен ми е доста любопитно да видя как ще се представи футболист като Патич, ново попълнен от Словен, но до момента отляво не са минавали много атаки. Възможност за Мартин Камбуров, удар с глава и топката минава в непосредствена близост от вратата, пазана от Георги Петков. Не бяха достатъчно концентрирани защитниците в бяло в тази ситуация. Виждате, между двама души Мартин Камбуров успя да отправи удар. И ако топката беше в очертанията на вратата, Доканов, опитен вратар с да подаде на Радослав Василев. Натисната сега Янко Сандански, отказа се обаче да го атакуват и Жени Белоид. В тясно се развива нападението, където пасът е за Радослав Димитров. Срещу него Крис Гади. Продължава да владее национала. Технично към Фернандо Да Силва, който е в тясно, започна в ляво мача Да Силва. Серия от финтове, но неговия сънародник Диего Ферарезо разгада какво е наумил Фернандо Да Силва. Заедно с пред двамата вратари, Кирил Акалски и Георги Петков, опитват да изнесат топката славистите. Правят го Олег Шелаев, има пространство пред себе си към Апатич, който между другото е бивш футболист на словенските Олимпия Любляна и Мура. Точно от Олимпия Любляна, стар познайник на Левски, дойде в състава на Славия Апатич. Разпокъсани действия, вече 15-та минута на стадион Славия, 0-0 между белите и Локомотив Пловдив в матч от 26-тия кръг на група. Тихомир Трифонов напредва през центъра. Отнета му е топката в крайна сметка от Фернандо Да Силва. Добър рейд на бразилеца. Подаване към Радослав Василев. Възможност, но Кирил Акалски внимава в тази ситуация. Излиза и лови. Трябва да погледнем дали нямаше и засада при това подаване. А веднага действията се прехвърлят в половината на Славия. Намуши. Добра действия.
действия на отбраната, добри действия на отбраната в бяло и възможност за нова контратака. Радослав Василев. Подаването е към Радослав Димитров отдясно. Най-вероятно ще последва центриране. Точно така, центриране в наказателното поле. Удар с глава, но прекалено слабо изпълнение на Галин Иванов. Нямаше достатъчно сила в този удар. И никакви проблеми за Кирил Акалски. Освен това, ударът беше насочен именно в вратаря. Коруджиев към Намуши. Продължава атаката на Локомотив Пловдив с подаване напред. Ще се справи ли защитата на Славия Дане? Успя Крис Гади в първи момент да стигне до топката. Сега я оставя да напусне очертанията на терена и ще следва корнер. Абсолютно никаква засада в ситуацията, при която Радослав Василев беше близко до това да излезе на добро положение, но намесата на Кирил Акалски предотврати нещо по-опасно пред вратата на Локомотив Пловдив. Центриране към близката града. Избиват домакините и възможност за нова контратака. Отново Фернандо да Силва преодолява футболист на гостите. Но прекали с индивидуалните действия. Въпреки това успява да продължи напред. Какъв ред на Фернандо да Силва? Възможност, удар! И това е града. Като по чудо топката не попада във вратата на Локомотив Пловдив в 17-та минута. Буквално от собственото си наказателно поле Фернандо да Силва тръгна като на магия, успя да премине през няколко футболисти и сам реши да завърши своята атака, но гредата беше на страната на Кирил Акалски. Щеше да се получи много красив гол на Фернандо да Силва, като на шега премина през абсолютно всички футболисти, които му се спречиха на пътя, но накрая късмета наистина не беше на негова страна. Бе на път да изгуби тук притежаването на топката, настойчивостта му обаче можеше да бъде възнаградена, ако този удар с левия крак бе попаднал в целта. Много елементарно беше оставен Фернандо да Силва. Сигурен съм, че щеше да има сравнение, ако това попадение беше влязало с великия известен гол на Диего Армандо Марадона, който преминава почти през целия терен и отбелязва. Но единственото, което ще остане, е удар към статистиката, защото не беше в очертанията на вратата на Локомотив Пловдив. Мартин Камбуров се опита и по интересен начин да изведе своя съотборник. Удар и перфектно спасяване на Георги Петков. В последствие и Кирил Ристевски успя да изчисти в ъглов удар. Да, Йордан Тодоров беше футболистът, който опита късмета си. А тук се вижда, че е бил в положение на засада. Се струва Йордан Тодоров. Страхотна грешка на Тадея Патич. Можеше да доведе до гол за Локомотив Пловдив. Поживи се мача в тези минути. Опитва да отговорят локомотивци. Сега опасно центриране, но се справят белите. Най-активният до този момент Фернандо да Силва продължава да прави каквото си поиска, но малко и прекалява с тези индивидуални действия. Тижани Белоит. Дублиране в ляво. Ферересо очаква да получи. Най-вероятно ще видим и центриране. Ето го и него. Този път увисва Георги Петков и е принуден Апатич да чисти в ъглов удар. Минути на натиск от страна на Локомотив Пловдив след гредата, която уцели Фернандо да Силва. Голмайсторът на група, 17 попадения на сметката на Мартин Камбуров. Не случайно го следи камерата. Това е човекът, от когото могат да дойдат големите опасности за Георги Петков. Видяхте хубавия пас, който даде към Йордан Тодоров. Ново центриране. Играе с глава Ристевски. А само двама са в задни позиции за Локомотив Пловдив. Бързо се разгръща атаката на Славия. Дали ще последва диагонален пас? Точно това прави Чавдар Янков. Получи му се. След което обаче Радослав Василев е фаулиран. Добра работа на Костадин Марков от тактическа гледна точка, защото беше ли овладял топката. Радослав Василев можеше да стане и по-опасно за Локомотив Пловдив. Това в 20-та минута на този матч. Да, безспорно абсолютно правилно тактическо нарушение на Костадин Марков, защото и Апатич беше в близост до Радослав Василев, напълно непокрит. И ако бяха комбинирали двамата,
численото преимущество беше на страната на домакините след бързо организираната контратака. Чавдар Янков отново е за топката. Най-вероятно ще последва центриране в наказателното поле. Ето го и него. И ще има гол удар за Славия. Последен с топката е играл футболист на Локомотив Пловдив. И по-конкретно централният защитник с номер 5 Тихомир Трифонов. Диего Ферарезо пък показва нашия режисьор. Късо изпълнение. Подаване на Янков към Фернандо да Силва. Отново Чавдар Янков с центриране в наказателното поле. Няколко футболисти на Славия играят с топката и 1-0 за Славия. Попадението е дело на Кире Ристевски, футболистът, който отбелязва втори гол в рамките на 3 матча, след като детронира Левски, успява да детронира в 21-та минута на този двубой и съставът на Локомотив Пловдив. Не се ориентира достатъчно добре защитата на Александър Станков в тази ситуация. Успява от дълбочина да излезе Кире Ристевски и да прати топката във вратата на Кирил Акалски за 1-0. Още веднъж има попадението на Ристевски. Прекрасно бе центрирането, но виждате и това докосване на Мартин Камбуров, което заблуди неговите съотборници и топката попадна на крака на Кирил Ристевски. Втори гол в 3 мача за македонеца. Спомням си, че срещу Левски бе близо до попадението при един ъглов удар, така че явно, че при тези статични положения е едно от силните оръжия на новата Славия на Милен Радуканов. Интересен е матчът и то в последните 7-8 минути се заредиха атаки към двете врати. Дано този гол да отвори още повече двубоя, но Локомотив Пловдив вече изостава така, както беше горе-долу по това време и в двубоя срещу Черноморец. Със сигурност няма да е лесно на гостите в този двубой да стигнат до обрат. Амбициите на отбор като Локомотив Пловдив по принцип са високи, но си мисля, че Славия безспорно показва съвсем друго лице в сравнение с това, което беше преди зимната пауза. Да, с повече хъс играят, поне до този момент, футболистите на Милен Радуканов, а и скоростта в действията им е на по-високо ниво от това, което наблюдавахме през миналия сезон. Любопитен факт е, че Радуканов поет има точно след загуба 1-3 на лута срещу Локомотив Пловдив. Така че явно точно локомотивци са съперника, след който потърсиха промяна в състава на Славия. Ясно е, че този отбор ще има време да се обиграва във втората седмица, но пък все още не дишат спокойно. Повтаряме се, може би, но Черноморец не е толкова далече от Славия. Може би и за това продължава да търсят атаките белите, за да си подсигурят успеха още до почивката. Много слаб беше този удар, не точен. Маше как да изненада Кирил Акалски. Нежно присъствие по трибуните на стадион Славия. Доста студено е, между другото, днес, но капризите на месец март продължават. А ето го Кирил Ристевски, който показва дали не е това дамата, на която бе, към която бе това послание на Кирил Ристевски. Много е възможно. Със сигурност ще се опитаме да разберем до края на двубоя, за да бъдем акуратни. За температурата в София към този момент точно 5 градуса е. Температурата в София на стадион Славия в февруарските дни беше доста по-топло, колкото е през месец март. Битка в центъра на терена, която завършва с нарушение в полза на гостите. Атака за Локомотив Пловдив отдясно. Успява се пък Кирил Ристевски да запази притежанието на топката и възможност за нова атака за Славия. Отляво. Извършено е и нарушение. Признава си Йордан Тодоров, че е играл непозволено. Ето виждате как задържа голмайсторът за Славия в този двубой. Александър Станков изглежда изключително спокоен към този момент, наставникът на Локомотив Пловдив. Подаване в предни позиции, притежава добра скорост нападението на Славия, но Тихомир Трифонов действа адекватно в тази ситуация. Янко Сандански
Позабави се с увъдяването на тази топка. Подаване към Радослав Димитров и Фернандо да Силва. Да Силва обаче не успя да спре топката. Диего Ферарес подновява играта след тъч. А Фернандо да Силва действа непозволено. Фал срещу Георги Корджиев. Бързо изпълнение. Тижени Балуит, върнал се топ по-назад, за да играе с топката. Почти не му се случва на тунизиеца. Сигурно играят с едно на ум футболистите на Александър Станков и за предстоящите матчове. В сряда гостуване в четвъртфинален двубой срещу Добруджа на стадион Дружба в Добрич. През уикенда е и дербито срещу Ботев Пловдив, но пък поне до този момент, че ли Славия влезе с малко повече амбиция и агресия. И сега отново много бързо преливат в нападение белите. Галин Иванов може да играе един на един. Търси удара, но не се получи шута с десния крак. Като че ли малко по-удобно му и на Фернандо да Силва срещу Диего Ферересо. А на Галин Иванов в ляво. Остана при размяната на позициите. Много често сме свикнали име в схемите на Милен Радоканов двете крила да сменят позициите си и да се нагаждат спрямо противниковите футболисти. Така беше и в двубоя с ЦСКА. Нова възможност за Славия. Радослав Василев комбинира с Чавдар Янков. Чавдар Янков забави се и решава да подава към Радослав Димитров. Най-вероятно ще последва остро центриране в наказателното поле. Точно така. На мястото си обаче капитанът на Локомотив Пловдив Александър Тунчев. Успя да избие топката. Славия започва по-добре двубоя. В последствие Локомотив Пловдив изравни играта. Имаше лек превес. Но в последните минути, особено след попадението на Кире Ристевски в 22-та минута, домакините отново са по-активни. Отбор Олег Шалаев към Апатич. Отново Шалаев. Няма с кой да комбинира и е принуден да подаде към Янко Сандански Шалаев. Изгубиха притежанието на топката домакините. Сега е извършено нарушение от Тижани Белаид. Листът с номер 20. Има претенции, че няма фаул в случая, но се вижда, че си послужи с лявата ръка срещу Кире Листевски. И днес, уважаеми зрители, можете да гласувате в вече традиционната ни класация играч на матча. Ето го, дубока познатия ви сайт, agrupa.news7.bg. Някъде около 60-та минута отново ще бъде активиран прозорец, в който можете да гласувате за своят избраник за играч на матча. До този момент, може би, голмайстора Кире Листевски и Фернандо да Силва от състава на Славия правят впечатление с действията си. Точно бразилеца в дясно ще е право късмета си срещу Диего Ферересо. Време е да подава. Решава да играе на двойно подаване. Получава се. В ляво Саме Шалаев. Няма засада. Ето го и центрирането на Руснака, но избива Тихомир Трифонов. Връща се пред наказателното поле на Локомотив Пловдив. Напрежението. Радослав Василев. Технично изпълнение. Трифонов успява да избие, но Славия е пълен господар на терена в тези минути, а Локомотив не може и да се ориентира към играта на своя съперник. Явно тези промени, които направи Александър Станков, се отразяват и на сработката на отделните футболисти. Да те допълня, Мартин, футболист, който прави също добро впечатление, освен Фернандо да Силва и Кире Ристевски. Безспорно и десния бек на Славия и Национална България, Радослав Димитров, който е много активен от първите минути на този двубой. Да, свикнали сме да гледаме Радослав Димитров в подобни рейдове. Често обаче забравя за дила си. Но в този момент почти нищо в лявата зона от Крис Гади. Виждаме, че и Тижани Белуит се премести оттам в помощ на Гади. Оригиналната позиция на Крис Гади по принцип е да играе от дясно на нападението на Локомотив Пловдив. Виждали сме го в някои мачове да е зад нападателя, но дясно крило, това безспорно е точната позиция на Крис Гади. Но заради използването на Костадин Марков като десен бек и като на Йордан Тодоров като десен външен полузащитник, се наложи Крис Гади да мине от другата страна на нападението на Локомотив Пловдив. Именно Гади владее топката. Коруджиев.
Подаване в предни позиции. Мартин Камбуров се опита да свали топката към своя съотборник. Тя стигна до Тижани Белоид, който обаче не се възползва по най-добрия начин от ситуацията. Притежанието на топката е 55% за домакините от Славия срещу 45% за гостите от Пловдив. Радослав Василев изгуби притежание на топката на нападателят, но Янко Сандански отново я овладя. А сега с нея е Димитър Пиргов. Не са пресирани, не са притеснявани футболистите на Славия в своята половина от играчите на Локомотив Пловдив, което поне на мен ми е малко странно, особено предвид факта, че губят в резултата. Няма да очудващо и ако Спас Делев се появи някъде в началото на второто полувреме, ако продължи да се развиват по този начин нападенията на Локомотив Пловдив. Нова контратака за Славия. В ляво Олег Шалаев. Позабави се Руснака, подал към Галин Иванов. Сега той пък променя фронта. В дясно този път Диего Ферраресо пресича паса към Фернандо да Силва. Радослав Димитров срещу Ферраресо. Спокойно успя да се измъкне от не особено леката ситуация. Радослав Димитров. Апатич. Много безпокояван. Премина около 30-40 метра на словенеца. Все повече се приближават до наказателното поле на своя съперник. Белите сега обаче решиха да позадържат топката. Добре сваля с гърди. Удар на Чавдар Янков. Радослав Василев свърши хубава работа тук. Най-лошо изпълнение. Много трудно движение на Чавдар Янков. Но пък мерника му изневери около 4-5 метра от в страни от вратата на Акалски. Славия обаче играе по-добре от своя съперник. 21-ва минута. Кире Ристевски 1-0 за белите. Добре разиграха локомотивци. Технично играе и Йордан Тодоров. Мартин Камбуров опитва се да се вклини между централните бранители на Славия. Не беше далеч от истината, но и внимаваше Георги Петков. И отново Ристевски много добре градира централния нападател на Локомотив. Като темпо можем да бъдем доволни. Но продължава битката между Диего Ферраресо и Фернандо да Силва. До този момент са успех за Фернандо да Силва, но пък трябва да признаем и, че Радослав Димитров помага страшно много на Фернандо да Силва. Това, което не прави Крис Гади в защита за своя отбор. Може би ви прави впечатление, уважаеми зрители, че един от твърдите стожери в средата на терена за Локомотив Пловдив Аласан Диае не се остава на резервната скамейка след много слабия матч, който изигра срещу Черноморец. Нова атака за Славия, този път добре действа Йордан Тодоров и по-скоро Костадин Марков, простете. Много интересни кадри от страна и на нашия режисьор, както се казва, сблъсък на поколенията. Млади и стари, обединени от идеята Славия. Най-вероятно ще последва центриране отново. Няма засада. Радослав Димитров не среща никакви трудности, но след това Галин Иванов не успя да овладее. Може би чухте и указанията на Милен Радоканов в Галин Иванов да се върне по-назад и да помага повече на своите съотборници и в дефанзивен план, когато действията са пренесени в половината на домакините. Ето го на вашите екрани. И моя специалист, който направи име, водейки отборът на ЦСКА. В последствие за малко беше треньор и на Ботев Пловдив. Отново се завърна на българска армия, но най-новото предизвикателство пред Милен Радоканов и неговия щаб се казва Славия. Галин Иванов. Успява да премине покрай двама футболисти и възможност за нова атака за Славия. Радослав Василев опита технично да комбинира със своя съотборник.
с техничното отиграване обаче се възползваха футболистите на Локомотив Пловдив. Георги Петков пък внимаваше много в тази ситуация. Излезе на време и не позволи на Мартин Камбуров да овладее подаването в предни позиции. Много спокойно действат в защита футболистите на Славия. Нещо, което не се забелязваше именно преди зимната пауза. Имаше нервност, много грешки се правеха именно в фаза защита. И противниковите отбори се възползваха именно от това. Апатич. Кире Ристевски всъщност с това, Чавдар Янков на вашите екрани. Подаването отново е към Мартин Камбуров. Възможност за нападателя на Локомотив Пловдив и резултатът е изравнен. 1-1 в 36-та минута. Опитен футболист като Мартин Камбуров. Безспорно няма никакви проблеми при отбелязването в такива ситуации. Получи топката, навлезе на скорост и с прострелен удар препарира Георги Петков, връщайки равенството в този двубой. Гол номер 18 за Мартин Камбуров. Великолепно изпълнение. В момент, в който и футболист на Славия си връзваше обувките в средата на терена, вижте само поглед на хищника Мартин Камбуров. Достатъчно му беше част от секундата, за да види къде се намира Георги Петков, след което много мощен удар. И ето с такива изпълнения Мартин Камбуров се опитва сам да носи на гърба си Локомотив Пловдив и трябва да му признаем, че успява. Успяха да реагират Локомотив си, то в момент, в който не се виждаше как ще изравнят резултата. Клишето от нищото дойде този гол е напълно валидно за тази ситуация. Абсолютно ми взе думите от устата. Започнаха да организират нова атака. Футболистите на Славия изгубиха топката в центъра. С много бързо подаване тя стигна до Мартин Камбуров, който направи това, което прави най-добре. Да се пребори с защитника и да отбележи. Да видим отговорът на Славия. Радослав Василев от дясно центриране в наказателното поле. Няколко футболисти на Славия се зачудиха дали да не вземат тази топка. Извършено е нарушение от страна на Янко Сандански за игра с ръка. Получава и първия жълт картон в този двубой. Абсолютно умишлено опорният полузащитник тук си помогне с ръка. Хамбален похват по-скоро отколкото футболен. Някой път става свидетели на съдята го направи това. Янко Сандански опита се да спре бързото нападение на Локомотив. Но само как се промени ситуацията на терена след този гол на Мартин Камбуров. Много спокойно реагираха, между другото, на попадението, което получиха локомотивци. Не се втурнаха в атаки да връщат веднага гола. Изчакаха своя момент. Той дойде в 36-та минута. Славия продължава с много подавания да опитва да намери път към вратата на своя съперник. Ето сега възможност за Радослав Василев. Удар, греда, втора от началото на двубоя за славистите, но напрежението продължава и край слага Тихомир Трифанов, след като изчисти топката с глава. Радослав Василев отигра много майсторски тази ситуация. Много, много гредата този път. Десния страничен стълб бе на помощ на Акалски. Много центриране, претенции за игра с ръка в наказателното поле на Диего Ферраресо. Дуспа иска Фернандо да Силва, но виждате Калин Людмилов, асистентът зад вратата на Кирил Акалски, да е категоричен. А тук ми се струва, че Дуспа можеше да бъде отсъден, защото много далеч от тялото бе ръката на Диего Ферраресо. Имаше и умисъл до някаква степен с действията, но пък Калин Людмилов преценява най-добре. Да, посегна да играе с топката със своята ръка, да проследим центрирането на Чавдар Янков в наказателното поле. Успяват този път, поне за момент, гостите да се справят. И топката е върната назад в половината на Славия. А ето го положението, при което Радослав Василев успя да си спре топката и да отправи удар. И за втори път гредата е на страната на Кирил Акалски. Отново и положението, при което Диего Ферраресо и играе с ръка. Със сигурност тази ситуация ще бъде обсъждана в последствие на двубоя и след него. Крис Гади
се опита да хуе по лявото крило, но много добра намеса на Радослав Димитров този път и в дефанзивен план. Галин Иванов от дясно опитва се да играе един на един срещу двама футболисти. За момента продължава да владее топката Галин Иванов, но се забави прекалено много. Трябва вече да комбинира с свой съотборник. Радослав Димитров му идва на помощ, но в крайна сметка Галин Иванов прекали с индивидуалните действия, изгуби топката и извърши нарушение срещу Диего Ферарес, който му отне. Трябваше по-рано да потърси подаване Галин Иванов, един от най-важните футболисти за състава на Славия безспорно. А може да бъде и щастлив, че не получи жълт картон при тази ситуация, защото абсолютно умишлено. Нарушението, да, нарушението си беше умишлено. Твърде много се забави Галин Иванов. Четири минути до края на редовните 45 за първото полувреме. Слави отново опитва атака и този път е отсъдено нарушение срещу Галин Иванов на Диего Ферарезо. Струва ми се малко пресилен този фал от страна на главния рефер Никола Попов, но не само, че е отсъден фал, а ще бъде показан и жълт картон на Диего Ферарезо. Може би най-вече заради реакцията след и несъгласието, което изрази след отсъждането на нарушението Диего Ферарезо. Чавдар Янков е зад топката. Минутата 42-а. Внимание към този фал. Виждаме зад Чавдар Яков и Милен Радоканов, който дава указания как да бъде изпълнен той. Добро центриране на Янко Сандански с глава над вратата на Локомотив. Има претенции Кирил Лакавски, че извършва нарушение. Янко Сандански същите претенции има и наставника на Локомотив Пловдива. Всъщност се вижда, че отсъждането е ъгъл удар в полза на Славия. Повторението. Станахме свидетели, че последен с топката играе Янко Сандански. Радица от не особено коректни отсъждания, но ъгъл удар за Слави. Отново Чавдар Янков е зад топката. Сериозно движение в наказателното поле на Локомотив Пловдив. Ето го и центрирането. Успява, струва ми се, Мартин Камбуров да играе с топката. Възможност за контратака за гостите. Подаване в ляво. Защитата на Слага не действа на ниво в този момент и може би ще видим и жълт картон за Апатич. Беше принуден словенеца да извърши нарушение, за да спре опасната контратака на Локомотив Пловдив. Класическо нарушение за жълт картон на Апатич. Абсолютно коректно решение на Никола Попова в тази ситуация да предупреди официално футболистът на Славия. В последните минути много бързо двата отбора организират своите атаки, което, разбира се, е положително за футболните зрители, защото матчът безспорно е динамичен. Справиха се с Йордан Тодоров, домакините. А до края на първото полувреме остават 2 минути. Славия и Локомотив Пловдив играят при резултат 1-1 в матч от 26-я кръг на група. Последен кръг, след който редовния сезон завършва и тимовете се разделят на две плейофни седмици. Крис Гади атакува отляво. Възможно за Крис Гади удар, но на пътя на топката застана Кире Ристевски. Гостите продължават да владеят. А възможно сега и за Славия да организира контратака. Чавдар Янков много добре успява да премине покрай противников футболист. Фернандо Да Силва получава в дясно. Подаване по земя на Фернандо Да Силва. Чавдар Янков между двама души. И в крайна сметка корнер за Славия.
Не може да не отбележим подобряването на формата на Чавдар Янков. Различен футболист от това, което гледахме в края на миналия сезон. На миналата година по-скоро. И в физическо отношение доста по-добре изглежда Чавдар Янков. Има естествено какво още да наваксва, но правилно се намира в по-добро състояние. Жълт картон междувременно и за Георги Коруджиев. Една минута е допълнителното време на първата част. Справиха се с това центриране в наказателното поле. Локомотивци, след което много грубо влизане в тялото на Фернандо да Силва. Извърши го Диего Ферересо. Напомня ви, че той има жълт картон и сега очакваме с интерес да видим какво ще бъде решението на Никола Попов. Всяка вероятност това ще бъде последно предупреждение за Диего Ферересо. Много здрав сблъсък с Фернандо да Силва. След който бразилец с номер 10 остана да лежи на тревата. Не, не заслужава жълт картон. Този фал просто сблъсък между двамата, но доста болезнен за да Силва. Може би чувате и претенциите от щаба на Славия в този момент, именно към главния арбитър Никола Попов, да бъде показан втори жълт картон на Диего Ферересо. По-скоро от феновете на стадион Славия идват тези възгласи. Последен шанс за Славия в самия край на първото полувреме. Забави се изпълнението на този фаул. Чавдар Янков ще има възможност да центрира за последен път за първата част. Ето го и подаването в наказателното поле. Излиза Акалски, боксира. След което топката е върната в наказателното поле, но се справиха светло-сините. Последен съдийски сигнал на Никола Попов. 1-1 между Славия и Локомотив Пловдив. Виждате голмайстора за пловдивчани Мартин Камбуров, който се разписа в 36-та минута. Преди това 21-та. Ристевски ето как успя да открие резултата за Славия. Интересен матч наблюдаваме между Славия и Локомотив Пловдив. Убеден съм, че така ще бъде и през второто полувреме. Всичко е готово за началото на второто полувреме между отборите на Славия и Локомотив Пловдив. 1-1 след 45 минути игра на стадиона в квартал Овча купа. Една смяна в състава на Локомотив. Играта напусна Диего Ферересо, на негово място Александър Якимов с номер 10. Видях при финала на първата част, че Диего Ферересо накусваше, излизайки от терена. Явно е получил някаква травма. А ще има и размествания в тактическата постройка на Локомотив след влизането на Александър Якимов, защото Якимов взе позиция на десен външен полузащитник в състава на Локомотив Пловдив. Костадин Марков минава в ролята на ляв крайен защитник, а Йордан Тодоров се връща като десен. Доста размествания е принуден да направи Александър Станков в своя отбор. Ето и всички 22-ма на терена в момента. Милен Радоканов, никакви промени в неговия състав за момента. Стартовите 11 са Георги Петков, Радослав Димитров, Кирил Ристевски, Димитър Пиргов, Апатич, Янко Сандански, Олег Шилаев, Галин Иванов, Фернандо Дасилва, Чавдар Янков и Радослав Василев. Александър Станков залага на Кирил Акалски, Костадин Марков, Александър Тунчев, Тихомир Трифонов, Хамет Намуши, Георги Коруджиев, Йордан Тодоров, Александър Якимов, Мартин Камбуров, Крис Гади и Тижани Белаид. Първата атака беше за домакините, която продължава в момента, след като футболистите наслабят нека топката. Тежък удар притежава Янко Сандански. Опита се отдалеч да изненада Кирил Акалски, но след рикошет в тялото на футболист на Локомотив Пловдив, Славия печели ъглов удар. Чавдар Янков отново е зад топката. Човекът, който изпълняваше абсолютно всички статични положения до момента в този двобой. По принцип това е традиционният състезател, който застава зад топката при корнери и пряк свободни удари. Центриране на Чавдар Янков в наказателното поле. Успява футболист в бяло да играе с топката. Опасността не е преминала. И ще последва нов корнер за Славия. Да не забравяме че при едно такова късо изпълнение от страна на Славия дойде първия гол на Кирил Ристевски в този матч.
Така че отново го питаха по същия начин да изненадат своя съперник белите. Този път е центриране в наказателното поле, което е отиграно от гостуващия отбор. Все пак тъй, че ще бъде в полза на белите, които имаха преимущество през първото полувреме, но пък Локомотив имаше своите чисти голови положения. Йордан Тодоров веднъж сам срещу Георги Петков. Мартин Камбуров също, освен гола, имаше още един лош шанс да увеличи головата си сметка в А група. Но трите точки като че ли са в по-голямо значение за домакините от Славия, които продължават своята битка за оцеляване в А група. Игра с ръка на Радослав Василев и нарушение за гостуващия отбор. Кирил Лакалски подновява играта с топка пратена далеч напред в половината на Славия. Мартин Камбуров отново се бори с няколко футболисти, успя да спечели притежание на топката. Продължава и атаката на Локомотив Пловдив. Центриране на влезлият като резерва Александър Якимов, но абсолютно никакви проблеми за Георги Петков, който веднага търси Радослав Василев в предни позиции. Абсолютно само за момента нападателят на белите. Тихомир Трифонов срещу него успя да види по чудесен начин Чавдар Янков. Василев. Продължава атаката на своя възможност за центриране от дясно, но ще последва нов корнер в полза на Славия. Преди това изпълнение на ъглов удар, корнерите за домакините бяха 8 срещу 4 за състава на Локомотив Пловдив. Тижани Белоид на вашите екрани не беше особено активен през първите 45 минути. Футболистът с номер 20. Удар отдалече на Славия. И нов корнер за белите след като последен е с топката е играл футболист на Локомотив Пловдив. Радослав Димитров пробва късмета си при този удар. Не беше лоша изстрела на Радослав Димитров. Нов ъгъл удар, този път от другата страна. Опитват белите да организират натиск. Сериозно присъствие в малкото наказателно поле пред вратаря Кирил Лакалски. Ново центриране, скача Тижени Байлоид. Успява да изчисти топката, но Олег Шалаев предвидливо заеве там позиция. След това загуби топката, но е фаулиран от Александър Якимов. Много настойчиви са белите. Търсят с възможни сили нов гол, с който отново да върнат преднината си. Късо разиграха. Радослав Димитров обаче отново центрира. Локомотив разполага с високи футболисти, които знаят как да се справят при подобни ситуации. Възможност за контратака. Короджиев. Крис Гади. Отново неубедителен. Фернандо да Силва. Той е в типичен рейд, прекалява със задържането на топката. Сега обаче добре видява в дясно свободния Радослав Василев. Той влиза в наказателното поле, центриране от тялото на Трифонов. Ъглов удар, пореден корнер за Славия. Ето го и центрирането на Чавдар Янков на близка града. Там няма футболист на белите. Не сполучиха и гостите с опита си да организират бърза контратака. Топка отново е изсипана пред наказателното поле на Локомотив Пловдив. Галин Иванов отляво. Двама футболисти срещу него демонстрира чудесна техника. Галин Иванов вече трябва да подава. Прави го по добър начин. Но не успя неговия съотборник да се възползва по най-добрия начин от това положение. Става дума за Радослав Василев. Топката пък сега е върната с глава към Кирил Лакалски. И могат да са най-дея по-спокойни в следващите моменти хората на Александър Станков. Патрия! Патрия!
Отново грешка в центъра на терена. И отново Галин Иванов е с топката. Радослав Димитров. Подаване към Фернандо да Силва. Фернандо да Силва играе един на един, успява да преодолее противников футболист. Подаване в наказателното поле. Какъв пропуск в тази ситуация? Все пак опасността се още не е приключила. Ново центриране късо в наказателното поле. Успяват футболистите на Локомотив Пловдив отново да избият топката. А Йордан Тодоров я оставя да напусне очертанията на терена. Топката е пратена напред, където Мартин Камбуров отново дебне. Мартин Камбуров беше човекът, който отбеляза единственото попадение в полза на Локомотив Пловдив в този двубой в 36-та минута. Видяхме повторение на много сериозната атака от страна на Фернандо да Силва. А поредно здраво единоборство, в което и двамата съперници не отстъпиха. Георги Короджиев, жълт картон за дефанзивния халф на Локомотив Пловдив. Той вече има един. Това означава червен автоматически за футболиста с номер 88. Иронично Мартин Камбуров ръкопляска на главния съдия Никола Попов, но абсолютно категоричен е рефера при изгонването на Короджиев. Ще трябва да видим ситуацията, защото двамата с футболист на Славия влязоха здраво с Чавдар Янков при това положение. Струми се, че игра с топката Георги Короджиев и прекалено критичен в тази ситуация бе главния рефер. Да, опасно беше влизането, но първо контактът беше между кракът и топката и в много ситуации може въобще да не видим нарушение. Много тежка ситуация е поставена отбора на Александър Станков. Едва 10 минути минаха от началото на второто полувреме. Резултатът е 1-1, а вече Локомотив Пловдив е с човек по-малко. Славя владее инициативата. Чавдар Янков обаче бърка. Една от малкото грешки на опитния полузащитник в този двубой. Опитва се да си я коригира той, но не му се получи. Мартин Камбуров. Подаване на ляво към Крис Гади. Той връща към Намуши. Отново Гади. Добри действия в дефанзивен план за Славия. Предполагам, че от този момент нататък Локомотив Пловдив ще се затвори повече, ще разчита основно на контратаки. Любопитно е да видим дали Александър Станков няма да предприеме още една смяна. Може би влизането на опорен полузащитник като Осан Дие изглежда като логичен ход. При положение, че именно опорен полузащитник беше изгонен. Йордан Тодоров. Центриране в наказателното поле. Претенции за игра с ръка от страна на Локомотив Пловдив. Съдийски сигнал обаче няма. Димитър Пиргов. Подаване на дясно. Фернандо да Силва. Много активен е Фернандо да Силва в този двубой. Подаване на дясно, центриране в наказателното поле. Няма футболист с бял спортен екип, който да се възползва от подаването на Радослав Димитров обаче. Трябва да признавам на Никола Попов, че спази критерия си за игра с ръка. В случая имаше такава от страна на футболист на Славия, но не отсъди нарушение. Имаше подобна ситуация през първото полувреме в наказателното поле на Локомотив Пловдив. Със сигурност обаче има разлика от местоположението, в което се намираха двамата футболисти. Наистина има разлика, но поне реши и отсъди по еднакъв начин на тези две ситуации Никола Попов. Славия се опитва да намери пролука в отбраната на Локомотив Пловдив. Търси я през лявата зона, където е Тадея Патич и в положение на засада е словенеца. Напомня ви да гласувате на сайта agrupa.news7.bg за играч на матча. В същото време си играят още два двубоя. Любимец срещу Черноморе и Пирингоце Делчев срещу Нефтохимик. Веднага след края на матча между Слави и Локомотив Пловдив пък
се прехвърляме на стадион Лазур в Бургас, където Черноморец приема Берое. Голямото дерби е между Литекс и Лудогорец. 19:30 в ефира на TV7. В 22 часа пък е спортното ни предаване Спорт 7. Призовавам ви да го гледате. Много интересни футболни теми. Ще включи по телефона и Стойчо Младенов, така че ще бъде много интересно предаване. А наистина, Ласан Диае се подготвя да се появи в игра. Логичен ход от страна на Александър Станков. Весели Марчев пък в състава на Славия. Явно ще бъде първата смяна за Милен Радоканов. Сега пространство пред Александър Якимов. Той напредва, много широка крачка отвори. Дълго подаване обаче за Мартин Камбуров. Последния момент Димитър Пиргов застана пред централния нападател на Локомотив Пловдив. Успя да изчисти в Агофудър. А поглед и към останалите мачове, които се играят в момента от тази група. На почивката резултатът между отборите на Любимец и Черноморе е 0-0. Пирингоц Делчев пък води с 1-0 на отборът на Нефтохимик след 45 минути игра. В дербито на дъното на таблицата, центриране в наказателното поле. Крис Гади успя да отправи удар, който беше доста неточен. Олицетворява този негов шут, представянето му до момента. Не е това денят на Крис Гади. Не е и това позицията на Крис Гади, но това ли може да го оправдае. А Ласан Диае е готов да се появи в игра. При следващото спиране същото ще направи и Веселин Марчев. Кире Ристевски, един от най-добрите за Славия през първите 45 минути. Със сигурност един от претендентите за наградата играч на матча. Александър Якимов отдясно притеснява защитниците на Славия. Извършено е нарушение в тази ситуация от страна на Кире Ристевски. Може би точно в този момент ще бъде извършена и смяната в състава на Локомотив Пловдив. Абсолютно нарушение на Кире Ристевски срещу Александър Якимов. Добре смени посоката външния полузащитник на гостите. А Тижани Белейт застава за топката. Ще последва центриране. Трябва да внимават футболистите на Славия за действията на Мартин Камбуров. Защото опитният голмайстор играе чудесно с глава. Ето го и центрирането на Тижани Белейт. Трябва футболист в бяло да избие топката. Опасността не е приключила. Има сигнал, защото имаше опасна игра от страна на състезател на Локомотив Пловдив. Ето го и моментът, в който Алсан Диае ще влезе в игра. Любопитно е да видим кой футболист ще напусне. Огромен скандал имаше между Георги Петков и защитника Димитър Пиргов. Не изтегли при това центриране на Пиргов. Всичките му съотборници го направиха. И това в беси Георги Петков беше на път да допусне втори гол. Славия след едно неориентирано отиграване от страна на Пиргов, който обаче успя да изчисти, така че не се превърна в грешник. Тижани Белоид напускал, Асан Диае на негово място. Можеше да се предположи, че точно Белоид ще бъде футболистът, който трябва да напусне, защото той взе позицията до другия полузащитник в средата на терена, Хамет Намуши, а не това е зоната, в която обикновено действа Белоид. Веселин Марчев пък ще гледаме по крилото за състава на Славия. Той бе титуляр, направи дебют срещу ЦСКА, но днес реши да го остави на резервната скамейка Милен Радоканов. Олег Шолаев пък е футболистът, който напусна игра за Славия. Олег Шолаев изигра силен матч срещу Левски. А Тижани Белейт, както ви съобщихме, напусна игра преди малко. В последните минути динамиката на този двубой леко намаля. Който
успеха. Особено предвид численото си преимущество на терена. Странното е, че докато бяха по-равно на терена, Славия по... вече се стараеше да атакува. Управеше го по-опасно след изгонването на Георги Коруджиев. Нещата се промениха. Нещо подобно като ситуацията вчера между съставите на Левски и ЦСКА. Локомотив успя да изнесе играта и чак от тук започва около централната зона. Първият в предни позиции Мартин Камбуров да притеснява изнасянето на топката. До този момент бавно го правят белите, но сега много добре стартира в дясната зона. Радослав Димитров опитва да центрира. Застава на пътя на топката централния защитник на гостите Тихомир Трифонов. Успява да изчисти Димитров. Се получи опита за удар на Веселин Марчев. Нов тъч за Славия. Не спира да дава указания и Милен Радуканов на своите футболисти. Много темпераментен. Наставника на Славия. Опитват те всячески да стигнат до втория гол. Имаше препъване на Тадея Патич. Хубав авантаж на Никола Попов. Продължава играта. Няма нужда от нейното спиране. Поне до момента, защото сега виждам, че Апатич е получил наистина сериозна травма. Вече обаче в наказателното поле Веселин Марчев не успя да центрира по-точно, а сега и ще бъде изчистена топката, защото словенецът Апатич явно ще трябва да получи медицинска помощ. Налага се и влизането на лекарския щаб на Славия. А може би именно това беше моментът, в който Александър Якимов настъпи Апатич. Той изпитва сериозни болки. При такова съприкосновение може да се стигне до много сериозни травми, свързани с Ахилеса. Една от много тежките контузии в футбола. И със всичко ще успее да продължи двубоя Апатич. Изправя се на крака. И без носилка ще напусне очертанията на терена, както е по правилник. За да получи после сигнал от главния арбитър отново да се завърне на терена. Временно, поне за няколко секунди, числено равенство на стадион Славия в столичния квартал Овче купол. През второто полувреме резултатът продължава да е 1-1 с попаденията на Кире Ристевски и Мартин Камбуров. Локомотив Пловдив с човек по-малък след изгонването на Георги Коруджиев в 54-та минута. Добре, групирани са гостите от Пловдив. Почти няма свободен футболист на Славия в близост до наказателното поле. Принудени са бранителите да изнасят. Фернандо да Силва се е върнал да организира нападението. Грешен пас на десятката на Славия. Доста брак в последните минути. Сега обаче грешка на вратаря Кирил Акалски, който успява да поправи. Не успява да изчисти бившия страш на Левски. Късо изпълнение. Така падна първия гол. Възможно за Славия и за втори, но този път има игра с ръка на футболист на Славия. Веднага се втурнаха няколко играчи на Локомотив да искат обяснение от главния съдия. Да, ще има и жълт картон за Радослав Василев, който извърши нарушение. Ще трябва да влиза и лекарския щаб на Локомотив Пловдив, тъй като продължава да лежи играч в черно-синьо. Още веднъж, ето тук спечели единоборството Радослав Василев, а след това абсолютно изичи от картон за този прием от хамбала. След известно забавяне, играта ще бъде подновена от Кирил Акалски. Праща топката далеч напред в половината на Славия. Белите успяват да спечелят притежанието на топката. Отново възможност за Чавдар Янков. Много добре Янков се измъква от противников футболист.
или ще последва центриране. Прекалено дълго си поведе топката опитният полузащитник, но въпреки това последен с нея е играл състезател на гостите и пореден корнер. И за пореден път Чавдар Янков застава зад топката, за да центрира в наказателното поле. Ето го и центрирането. Високите футболисти на Локомотив Пловдив се справят с тази ситуация. Фернандо да Силва овладява. Връща назад към Апатич. А ви напомняме, че гласуването за играч на този двубой на сайта agrupa.news7.bg продължава и към този момент. Изберете човека, който според вас се представя на най-високо ниво в този двубой. Нова атака за Славия отново от дясно. Ще последва ново центриране в наказателното поле. Тук е много опасно и резултатът става 2-1 в полза на Славия. Чудесно центриране. Веселин Марчев е футболистът, който успява да реализира. Много важен гол за Веселин Марчев. Дебютен за него с екипа на Славия. Влезе като резерва Веселин Марчев. Беше на правилното място в правилното време в тази ситуация и не остави никакви шансове на Кирил Лакалски. Вкарвайки за втори път топката в вратата му. А със сигурност задачата пред Локомотив Пловдив става много трудна в този момент. С човек по-малко пловдивското локо изостава в резултата. Отново изключително активният Радослав Димитров центрира. После Галин Иванов по чудесен начин отклони топката към Веселин Марчев, който с летящ плонж направи резултата 2-1 в полза на Славия. Станахме свидетели на два много красиви гола в този двубой. И попадението на Марчев, и това на Мартин Камбуров със сигурност ще попаднат в класацията на нашия специализиран сайт за топ-5 за най-красивите голове от кръга. Славия продължава да атакува и за мен най-добрия в матча Фернандо да Силва отново пробва късмета си. Този път далечен удар. Трета града от началото на този двубой в полза на Славия. Апатич опитва да центрира. Много силен беше удара. След това имаше и рикошет в крак на бранител на Локомотив Пловдив и нямаше какво да стори. Калски отново като че ли се примоли на гредите, които му помогнаха. Мисля, че трябва да сме доволни от това, което виждаме на терена. Три гола до момента, 70-та минута на двубоя, един червен картон, три греди, красиви изпълнения. Постараха се футболистите на Славия и Локомотив Пловдив да ни покажат почти всичко в този двубой. Напомням ви, че днешната програма в телевизионния ефир на News 7 и TV 7 е много изпъстрена от гледна точка на спорт. Разбира се, не пропускайте от 19 часа и 30 минути. Другото голямо дерби след столичното на този кръг между отборите на Литекс и Лудогорец. Арена на телевизионния сблъсък е TV7 в 19 часа и 30 минути. Аз ще има и нова смяна в състава на Локомотив Пловдив. Спас Делев ще направи своя дебют, заменяйки Крис Гади. Разбира се, важно е да отбележа, че това също с нея е дебютът на Спас Делев с фанелката на Локомотив Пловдив. Да, бе титуляр срещу Черноморец. Сега се появява от резервната скамейка Спас Делев в търсене на изравнителния гол за Локомотив Пловдив. Такъв обаче няма да има поне на този етап, защото топката попада в мрежата на Локомотив. За трети път Димитър Пиргов с глава е авторът на това попадение. Явно едно от новите оръжия на Славия на Милен Радоканов ще бъде играта на централните защитници, защото и Кира Ристевски вече има два гола от началото на 2014 година. Сега Димитър Пиргов се разписва във вратата на Кирил Акалски. 71-а минута и нещата стават почти невъзможни за смърфовете след този гол на Димитър Пиргов. Чудесно заставане имат двойката централни защитници в състава на Славия при статични положения. Намира добра позиция, игра добре с глава. И доказателство за това е, че двама от хората, които трябва да отбраняват основно своя отбор, отбелязаха в този двубой. Кира Ристевски го направи и в матча с Левски. Резултатът е 3-1.
След 72 минути игра на стадион Славия в столичния квартал в Чукупел. На Иван, трябва да отбележим, че двамата футболисти дошли от Пиринг от Седелчев, Димитър Пиргов и Веселин Марчев са в основата на очертаващия се успех за Славия. Двамата изкараха първия сезон в Гоце Делчев. Сега вече с екипа на белите могат да бъдат доволни от представянето си. Спас Делев с първото отиграване. Не точно. Една промяна в един от другите мачове от кръга, който се играе в момента. Отборът на Нефтохимик успя да изравни на Пирин Гоце Делчев като гост. Резултатът е един на един към момента. Любимец и Черноморе пък все още не могат да си отбележат попадение в града на Дините. Да видим дали имат сили хората на Александър Станков да направят нещо в оставащия малко повече от четвърт час до края на този двубой. Алсан Диае беше на път да загуби топката по елементарен начин. Това се случи в последствие. Нова възможност за Славия. Нов пробив. Прекалено дълъг индивидуален рейд. Удар в крайна сметка на Веселин Марчев. Беше на път да вкара второто си попадение в този двубой. Реши да играе сам. И крайният резултат не беше толкова лош. Добър пробив на Веселин Марчев. Като цяло доста добро включване на Веселин Марчев от резервната скамейка. Така е, с левия крак пробва удар по земята. Затрудни максимално Кирил Акалски. След това не се разбраха с Костадин Марков. Вратаря на Локомотив Пловдив. Славия търси четвърто попадение, а Локомотив не прилича на себе си. Отново късо изпълнение. Фернандо да Силва, Чавдар Янков. Чавдар Янков също прави много силен матч. Заедно с Радослав Димитров и Фернандо се справят на много високо ниво. А с начина по който играе Славия, показва, че не е отбор за втората седмица. Твърде много точки обаче изпуснаха белите от началото на сезона. И сега ще трябва да го доиграят в втората част от класирането. Опит за подаване към Спас Делев. Без абсолютно никакъв проблем за бранителите в бяло. Сигурен съм, че ако продължават с добрите си изяви, футболистите на Милен Радуканов и ръководството на Славия ще постави доста по-високи цели през следващия сезон. За отборът на Славия, но със сигурност най-важното за най-стария столичен тим в момента е да запази мястото си в елита, защото битката в дъното също е изключително интересна. Отборите на Локомотив София, на Нефтохимик имат доста сериозни претенции. Отборът на Берое за малко не успя да извоюва своето място в първата седмица, така че съм сигурен, че и в долната част на плейофната фаза ще има доста интересни и здрави сблъсъци. Със сигурност няма как да се подценяват и любимец. Дори Пирин Гоце Делчев на собствения си стадион показа срещу силни отбори, като Ботев Пловдив, например, че знае как да печели. Така че трябва да бъде интересно и в втората половина на таблицата. Естествено ще покажем двубои и от втората седмица, но акцентът ще падне върху дербитата в първата, защото там те ще бъдат много, много равностойни отбори. Така че още от следващата седмица Левски срещу, по-скоро ЦСКА срещу Левски и вече можем да кажем Ботев Пловдив срещу Локомотив Пловдив. Канарчетата ще бъдат домакини на пловдивското дерби. Фернандо да Силва. Вече въобще не бързат хората на Милен Радуканов с организирането на контратаки. Съвсем спокойно в центъра на терена си подават топката. Няма как да е иначе. Два гола аванс за Славия. 3-1 е резултата. В 76-та минута Галин Иванов не увъдя по най-добрия начин тази топка. В предни позиции Мартин Камбуров винаги може да е опасен. Дори когато има двама защитници на гърба си, в този случай защитата в бяло се справи. Камбуров и Делев играха заедно в ЦСКА. Сега водят атаката на Локомотив Пловдив, но в първият им опит да направят добро партньорство срещу Черноморец нещата не се получиха и днес реши да заложи на малко по-различна схема на игра Александър Станков, която обаче не му носи късмет и успех.
Славия заслужено води в резултата. Сега няма нарушение, но Аласандия е много тромаво подходи към тази топка. Опитва сега преса и беше, струва ми се, фаулиран, но не се чува сигнала на главния рефер. Ще има аут в полза на Славия. Ето тук пръв стигна до топката Аласандия, забави се Ристевски, след което топката напусна очертанията на терена. Седемдесет и 8 минута на стадион Славия. 3-1 в полза на белите в последния им матч срещу някой от отборите от топ 7. Матч от 26-ти кръг в А група. Чавдар Янков. Зянко Сандански и Фернандо да Силва премина това нападение. Хубаво двойно подаване с Галин Иванов направи Фернандо да Силва. Сега отново Иванов тръгна към тази топка. Тя бе насочена за Апатич, но игра с нея Галин Иванов и не успя по най-добрия начин да отклони. Сам Дие за Локомотив Пловдив. Хубаво двойно подаване с Намуши. Печели си нарушение в близост до наказателното поле на Славия, Осан Дие. И това е една добра възможност за гостите в този двубой. За препречване мисля, че беше това нарушение отсъдено. Спас Делев, човек, който когато защитаваше екипа на ЦСКА, много често изпълняваше статични положения. Отново е за топката. Притежава добър удар Спас Делев, но със сигурност му трябва още време, за да стигне до оптималната си форма след, може да се каже, неуспешния си престой в Испания. Мартин Камбуров пък ви показва нашия оператор. Ето го и центрирането на Спас Делев в наказателното поле. Уверени действия на защитата в бяло. Костадин Марков връща по-назад към Трифонов. Сипва топката пред наказателното поле. Бори се там Мартин Камбуров. Много силен удар, който беше блокиран обаче. Смазващо превъзходство по отношение на владеенето на топката за Славия. Тези промени, които направи Александър Станков в стартовата си 11-торка, оказаха негативно влияние на представянето на неговия отбор. Ще видим как ще изглежда Локомотив в сряда срещу Добруджа. Много любопитен сблъсък от четвърт финалите в турнира за Купата на България. Със сигурност Тимот Б група ще се хвърли в опит за доказване и място на полуфиналите. От друга страна пък турнира за Купата на България със сигурност е много важен и за Локомотив Пловдив, защото именно през него, при добро стечение на обстоятелствата, при добър жребий, пловдивското Локо може и да намери своето място в Европа. Такъв беше начинът, който преди две години прати Локомотив в зона Европа. Тогава Лудогорец стана носител на Купата, но стана и шампион и така Локомотив игра в Европа. Където обаче бе отстранен от холандският Витес. Знаете, в другите двубои от турнира за Купата на България един срещу друг играят Литекс и Лудогорец, Лески и Ботев Пловдив, както и Локомотив София и Черноморец. Ще ви направим свидетели на всичко най-интересно около тези двубои. Жълт картон и за Мартин Камбуров. Опита се Камбуров и в този двубой да даде всичко от себе си, но само неговите усилия са крайно недостатъчни на Локомотив Пловдив.
Ще бъде интересно да видим как ще се представи в плейофната фаза Локомотив, защото там всеки един от двубоите ще бъде срещу, да се каже, на този етап по-сериозен съперник от смърфовете. Доиграва се този матч. Славия води се с 3 на 1. 10 на минути до края на двубоя. Виждаме и верните фенове на Славия, които са дошли в студеното време да наблюдават своите любимци. Битка в центъра на терена, спечелена от Мартин Камбуров. Подаване на ляло. Хубав пробив на Локомотив Пловдив. Но в крайна сметка не муши, не успя да измисли нещо особено интересно от тази ситуация и Георги Петков ще поднови играта. Дава знак главния арбитър на Георги Петков да не бави времето, нещо много типично за опитния вратар. Пословичен става с тези свои действия Георги Петков и едва ли ще се промени до края на кариерата си. Забавление за феновете на неговия отбор и със сигурност мъчение за противниковите. Йордан Тодоров. Якимов опитва се да центрира в наказателното поле. Прекалено леко беше подаването. И никакви проблеми за един от голмайсторите в този двубой. Фернандо да Силва. Две топки на терена. Това е причината, заради която играта е временно спряна. Чакай, наша! Ти кажи, Радокан, ти кажи! Его, ти кажи! Има за Диана, тема! Диана, тук да спава и той за пена мъжа. Ако изгоните от тук и някакъв да взима смеща за платно. Абе, бе, мъжките, да е! Ти беше гърне, се някаква разправия там между главния рефер Кол Попов и хора от тренерския щаб на Славия. Виждаме, че бившият футболист на Локомотив София с номер 26 Диогеров получава жълт картон явно за някакво обаждане от разената скамейка. Може би с умисъл вкара топката на терена. Това да е решението на Никола Попов. Влизат и тези неща в играта. Славия е на път да вземе своето от Локомотив. Сцената на всичко. Но трябва да признаем, че Славия искаше повече този успех. Поне с поведението си на терена показа точно това. Чавдар Янков. Джентълменски връща топката в притежание на Локомотив Пловдив. Александър Тунчев. Своя съотборник напред. Много добро ниво на концентрация в отбраната на Славия. Не е лошо впечатление направи в дебютния си двубой левия защитник на Славия Патич. Ще стигне ли до нещо повече отборът на Славия? Веселин Марчев, добра възможност, подаване към Галин Иванов и резултатът става 4 на 1. Минутата е 86-та. Напълно непокрит в наказателното поле на Локомотив Пловдив Галин Иванов. По чудесен начин Веселин Марчев го намери и на футболистът не му остана нищо друго, освен да направи победата на Славия разгромна към този момент. Върна жеста Веселин Марчев на Галин Иванов. Асистенция на Галин Иванов за третия гол сега. Смениха ролите си. Много хубаво се пребори с бранител на Локомотив Пловдив. Центрира към Галин Иванов, който много трудно положение от движение засече тази топка. Тук малко и късмет имаше Веселин Марчев, но голът бе много класен на Галин Иванов. Защото само от този двубой три прекрасни попадения са състава на Веза Славия и едно за Локомотив Пловдив. Йордан Тодоров не се намеси както трябва там, но Локомотив днес, още веднъж се повтарям, но не показва и грам от това, което демонстрира от началото на сезона. И играта, която го доведе до петата позиция в края на редовния сезон. Може би ли опитният въпрос, на който ще получим отговор след този двубой от
Александър Станков е, защо заложи именно на този състав, защо повечето от титулярите не взеха участие в този двубой. Натоварена е програмата на Локомотив Пловдив, за което ви спомена и Мартин. Но доста състезатели, които не играят много често заедно. А сега Рангел Бушев ще се появи в игра. Юношите на Локомотив Пловдив преминал и през ЦСКА, сега с екипа на Славия. Ще излезе срещу бившия си тим. Междувременно разбираме, че Фернандо Да Силва, който и сега подава много хубаво в ляво към Патич, е играч на матча. Това решихте вие, посетителите на сайта agrupa.7.bg. Абсолютно заслужено Фернандо Да Силва става играч на матча с изявите си. Показа, че се намира в добра форма, игра добре и срещу Левски, преди да бъде изголен в самия край на този двубой, но днес се помрави със своите действия. Радослав Василев напуска на негово място Рангел Бушев. Така се случи за Бушев, че в началото на престола му в Славия излезе първо срещу ЦСКА, един от бившите му клубове, а сега и срещу състава на Локомотив Пловдив. Радослав Василев успя да си извоюва титулярно място. Успя да го направи, след като Атанас Курдов напусна в посока Астана. Ето че дойде и момента, мига на Радослав Василев. Така е успял в последните години да се пребори за правото да води атаката на Славия. Сега обаче няма алтернатива. Аласан Диае само между трима успява да задържи. Беше и фаулиран. Спаси се Локомотив срещу Черноморец, но днес късмета трите градини успяха да помогнат на тима на Александър Станков. Заключителни секунди на този двубой. В 17 часа и 15 минути започва прякото ни предаване от стадион Лазур между Черноморец и Берое. А добавеното време на този двубой е 3 минути. Мартин Камбуров със сигурност ще се опита да вкара втори гол в този двубой. По начина, по който се засилва, езикът на тялото говореше точно това, но много неточно беше изпълнението на Камбуров. Още една смяна е подготвил и Милен Радуканов с номер 91 Янис Карабелев. Юноша на Славия. За мен е друг такъв Чавдар Янков, който направи, по мое скромно мнение, най-добрия си матч, откакто е в повторния си престой на стадиона в квартал Овче Купел. Силна игра на Чавдар Янков. Имаше нужда и той от добър матч, какъвто направи срещу Локомотив Пловдив. Секунди до края на редовните 90. Аласан Диае. Обезверени изглеждат локомотивци. Фернандо Да Силва технично се освобождава от Александър Якимов, но Аласан Диае се намесва. Какво ще се промени в класирането за Славия? Ще се берат 31 точки. Белите, толкова има и Локомотив София. За Локомотив Пловдив е ясно. Една по-малко от Ботев Пловдив, което означава и гостуване на базата в квартал Коматево. Точно след седмица, в началото на плейофната фаза. Остава да разберем кой ще бъде първи сред редовния сезон в А-група. Това е последната въпросителна. Отговорът ще бъде даден някъде около 21 и 40 и 30 по-скоро, когато ще завърши двубоя в Ловеч между Литекс и Лудогорец. Центриране в наказателното поле, позабави се страничния съдия от близката страна. Мартин Ангелов с дигането на флага, но след това го направи. Четирима футболисти в синьо бяха оставани в близост до Георги Петков. Този път засада имаше.
дори петима, шестима бяха играчите на Александър Станков, които не се усетиха. Този път действаха в синхрон бранителите в бяло. Ако повече от минута до края няма нарушение на Якимов. Бе оценено такова от страничния съдия. Не се довери на решението обаче Никола Попов и Мартин Камбуров опитва да дриблира срещу Димитър Пиргов. А макар и с малко засада имаше. Имаше някои дребни грешки на петимата съдии, но като цяло се справиха с този двубой. Може би може да имаме претенции по отношение на това, че имаше дуспа за Славия през първото полувреме. По отношение и на червения картон за Локомотив Пловдив не бях особено убеден, че заслужаваше втори жълт Георги Коруджиев. Но като цяло Славия си заслужи успеха. Заключителни акорди на този двубой. Най-вероятно всеки момент ще чуем и последният съдийски сигнал на Никола Попов. Ристевски, който откри резултата в 21-та минута. Ще играе последен с топката. Ето го последният съдийски сигнал. 4-1 за Славия срещу Локомотив Пловдив. Ристевски в 21-та, 1-0. Мартин Камбуров успя да изравни в 36-та. След почивката бе изгонен Георги Коруджиев от състава на Локомотив Пловдив, а Галин Иванов, Димитър Пиргов и Веселин Марчев се разписаха за успеха на Славия. Славия Локомотив Пловдив 4-1. За вас този добой коментираха Мартин Томанов и Иван Боянов. Вие обаче останете с първите отзиви след неговия край. Господин Радоканов, не може да не сте доволни по начина, по който завършвате редовния сезон. Категорична победа. Може ли да се каже, че тя беше постигната и изкована, след като Локомотив остана с човек по-малко? Да, доволен съм от победата срещу отбор от първата седмица, който се бори за призовите места. Поздравявам футболистите за победата. Разбира се, след това вкарахме головете, но мисля, че и преди това имахме още положение. Три гради оцелихме, мал шанс, така че да бяхме вкарали поне една от градите преди това, ще е 2-0 и ще е по друг начин резултата. При една неволна наша грешка, те един удар и ни вкараха гол. Така че доволен съм като цяло от резултата и от играта. А доволен ли сте от съдийството и от двата щаба? Доста претенции имаха към главния рефер и към неговите помощници. И най-вече за дуспа през първото полувреме за игра с ръка на Диего Ферраресо. Поне вашия щаб така видя ситуацията. Да, понякога реагираме така по време на матча неправилно, но то се видяло на записа, че има чиста игра с ръка и затова искахме дуспа. Имаше нормално съдийство. Мисля, че не могат да са недоволни двата отбора. Кой беше най-силният компонент от играта, която вашият отбор показа днес? Дух и колектив. Радвам се, че така до последно говорихме на полувремето, че ще играме до 95-та минута, ако трябва. Няма да се предаваме, но ще вкараме голове. Радвам се, че го показах през второто полувреме. Следващият ви съперник ще бъде някой измежду Пирин, Гоце Делчев и Нефтохимик. Те продължават да играят все още в момента. Не се знае, нали, кой на коя позиция ще се класира. Вие ще бъдете домакини. Сигурно сте доволни от този факт. Можете да стартирате плейофите с нови три точки. По принцип не би трябвало да има значение къде играме. Стараваме се дори навън, дори вътре. Виждате и срещу отбори от първата седмица и срещу другите играме по един и същи начин. Не се затваряме в глуха защита, не чакаме другите да играят и ние да ги гледаме. Искаме да играем, искаме да налагаме наш стил, който се радвам така леко полеко, че започна нещо да се получава. Така че без значение срещу кой ще играме и къде, винаги трябва да играме за победа и да даваме максимум от себе си. Добре, много ви благодаря. Успех за напред, дами и господа. Сега при мен ще дойде старши треньорът на Локомотив Пловдив, Александър Станков. Ето го и него. Господин Станков, тежка загуба. 1-4, но повлияли до някъде и изгонването на ваш футболист. Повече от час играхте в намален състав. При всички положения, когато играеш с 10 човека, се нарушава организацията в нашия отбор. През първото полувреме реда и начина, по който играхме, дисбаланс имаше в нашия отбор и плюс това и направихме и някои грешки.
Имаше и принудителна смяна на Диего през полувремето. Принуди се и Марков да играе от неудобната му страна. Изобщо организацията в нашия отбор през втората част на матча се наруши и нормално беше да ни да получим втори гол при това положение. Жалкото е, че така, този резултат е доста негативен за нашия отбор, но в крайна сметка предстоят ни и матч за купата и матчовете от плейофите, така че се надявам нашия отбор да изглежда много по-добре, като се върнат и контузените състезатели. За Диего Ферарезо казахте, че е принудителна смяната. От здравословен характер ли е тя или искахте да го предпазите от втори жълт картон, тъй като имаше един през първото полувреме? Първо, че имаше и жълт картон, второ той получи удар в коляното, което затрудни неговото участие през втората част и затова се наложи да направим смяна. Следващия кръг излизате срещу Ботев. Жълто-черните ще бъдат домакини. Притеснявате ли се от този факт, че така стартирате ударно плейофите? Не, напротив, това е хубаво, че излизаме с Ботев Пловдив като първият матч от плейофите. Нашия отбор мисля, че го чака с нетърпение този двубой. Нека да бъде празник на Пловдив.